Здравейте, аз съм Анатолий Георгиев и съм водещ на новините в Радио 1. Част от екипа на Радио 1 съм по-малко от година, от около 10 месеца, но искам да ви споделя, че тук най-много ми харесва работата в екип и партньорството, което има в нашата медия, защото то е едно от най-важните неща за мен. Когато човек работи в екип, той е най-успешен, той е най-сигурен в това, което прави. Докато когато се опитва сам човек да направи нещо, е много трудно наистина да убедиш хората, особено, говоря в случая за моята работа, много е трудно да убедиш хората в това, което говориш. Аз говоря. Искам да пожелая на младите хора да бъдат винаги усмихнати, да гледат позитивно на нещата от живота, защото в времето, в което живеем, това е наистина много важно. И все пак спортувайте повече, защото от спорта по-голямо здраве няма.